След провеждането на извънредни срещи между сформираната комисия от общински съветници, напусналите лекари и управителя на многопрофилна болница за активно лечение Иван Скендеров в Гоце Делчев, днес се проведе поредната общинска сесия, на която 22-ма съветника гласуваха за отстраняването на доктор Владислав Олявинов като управител на болницата. Съветниците избраха временно лечебното заведение да се ръководи от доктор Петър Филибев, управител на медицински център 1. На негово място пък бе решено да застане временно доктор Михаил Маникатев. Пред сградата на община Гоце Делчев отново имаше граждани, очакващи да чуят решението на народните избранници във връзка с създадената ситуация в болницата, при която напуснаха 14 медици. Малко след като се разбра решението на Общинския съвет, потърсихме мнението на двама от напусналите лекари – доктор Иван Канелов и доктор Виктор Донков. И аз мисля, че ние постигнахме един консенсус с комисията, като обещахме, че ако бъде снето доверието от господин Олявинов, ще се върнем на работа. Аз специално, казвам ви, го визовявам пред всички вас, още утре ще отида да подам молба за назначаване. Така както съм обещал, защото аз съм човек на честа и държа да кажа, че това, което съм дал обещание, държа да го спазя. Щом като съветниците са решили така, ние сме длъжни да се съобразим. Все пак ще бъдем критични към всеки един, който е там, нали разбирате? Това е едно много хлъзгаво место, където винаги може да има някаква грешка, но ако ние установиме, че се правят фрапантни нарушения, пак ще сигнализираме общината и органите. Ние няма да останеме на страна от цялото това нещо. Доктор Канелов, някой от вас напусналите лекари при евентуален конкурс ще се кандидатира ли за управител на болницата? Само при едно единствено положение. Не знам дали знаете, аз бях човек, който се кандидатира на конкурс преди 3 години. Ако конкурсите са светли и се провеждат по всички правила на Министерството на здравеопазването, може би ще са кандидатства. Но ако са предрешени така, както се правят като всеки един конкурс до сега на територията на община Гоце Делчев, няма никакъв смисъл, защото тогава се обезсмисля и труда на кандидатите, и нервите, които изразходват за определянето на своята програма, и най-голямата подигравка, която е, че хора, които нямат абсолютно никакво образование за изпитване на този конкурс, нали, дават своето мнение. Ако се проведе нещо и ако се направи, трябва да бъде съгласувано с РЗИ, с Министерството на здравеопазването и да се направят всички необходими мерки да се вземат. Хора, които не са компетентни, да не дават оценка на кандидатите. Това е най-важното. А вие, напусналите лекари, в момента чувствате ли се като извиващи ръце, защото бяхте обвинени в това, че извивате ръцете? Не, защо? На кой да извиваме ръцете? Аз казах, ние утре се връщаме на работа. На кой да сме извиливали ръцете? Ние изразихме нашата гражданска позиция, в която гражданска позиция и като лекари, и като хора решихме, че трябва да водим борба против този човек. А този човек не беше правилният избор на управленческата структура на Гоце Делчев. Доктор Донков, вие чувствате ли се в момента удовлетворен от решението на Общински съвет Гоце Делчев? Чак пълно удовлетворение. По-скоро вече съм спокоен, че има някакво решение. Удовлетворението в тази битка загубихме всички. Всички загубихме. Това напрежение толкова дълго, невъзможността да работиш спокойно. Няма как да се чувствам сега изцяло удовлетвореност. Няма как. Вие готов ли сте да се върнете на работа отново в болницата? Ами, както казахме и както решихме всички колеги, естествено, че се върнем. Това беше и нашето условие, нали, доктор Олявинов да бъде отстранен и ние ще вземем отново местата си в болницата. От миналата седмица в Гоце Делчев е и евродепутат от ГЕРБ Андрей Новаков, който следи ситуацията в болницата. За мен беше важно лекарите да се върнат на работа и хората да имат достъп до качествена здравна помощ. За мен беше ненормално
жените да раждат в линейките на път за Благоевград. Ето защо нямаше как тази ситуация да продължи. Се радвам, че заедно с група общински съветници намерихме общ език, така че да повдигнем въпроси и да му намерим решението. Най-важното е в тази криза болницата да работи и по всичко личи, че от до вечера, само след няколко часа, докторите ще са на работа и тази криза ще остане зад гърба ни. А в болницата редно ли е да влиза политиката? Тогава, когато живота на хората зависи от това, навсякъде трябва да се заемеш с решаването на проблемите, без значение дали е в болницата, дали е в горското или някъде другаде. В случая нямаше как да не се занимаваме с този въпрос. Тогава, когато, това е мой избирателен регион, стотици хора написаха, тревожим се за здравето на нашите родители, на нашите деца, тъй като няма лекари, които да ни лекуват. Оказва се, че заради спецификата тук на района, много е далече да се пътува до Благоевград за някои болести, за някои състояния. Не може здравето на народа, на хората от Гоце Делчев да се залага на карта, без значение какви са причините. Радвам се, че нека да го потвърдим окончателно, но би трябвало до вечера всичко да е наред и болницата да работи както винаги е работила. Тя не отговаря само за Гоце Делчев, както вие добре знаете. 80 000 души разчитат на нея от целия регион. Ето защо я прави още по-важна и все по-недопустимо половината от лекарите да напуснат в знак на протест. От утре се очаква напусналите лекари отново да заемат своите работни места, а на една бременна жена бе обещано, че вече ще има възможността да роди в Гоце Делчев.